Ивана специално дошла с вас и за вас. Да, сличат на ТНТВ с едно хубаво парче. Нали така? Да разбра. От моя мъж. Сваляте ръцете от моя мъж. Хайде, вие къш. Време за мъже! Ами горчи! Опа! Ало, извинете! От моя мъж! Хайде, извинете! Хайде, вие къш! Хайде, извинете! От моя мъж! Хайде, вие къш! От моя мъж! Хайде, вие къш! Моя мъж! Хайде, вие къш! И за почитателя, те на ТНТВ само най-хубавото е музика.